Здравейте! Днес го подкарахме малко офроуд, както виждате. В момента се намирам в село Белица. Със Иво сме заедно. Това тук е неговото местенце. Още е в проект. Ще стане много готино като го завърши. Местенцето е супер тихо и спокойно. Както казах, леко офроуд сме покарали, около 20-30 метра. Ама няма проблеми. Днес ще раздвижиме хондите с Сиво. Не знам на къде ще ходим след малко. Ама мисля да няма много приказки, да има повече каране, така че... Няма какво толкова да ви кажа. Всичко съм ви казал вече. Айде останете с нас да се возим. Айде. Не сме само ние. Съболетче. Здравейте. Замръзляк. Прави ли го е? Много бързо. А, не. Това е бахопа. А? Това е бахопа. Thank you.
гати огромния бръмбър и върху него има друг бръмбър. Гледай какво става. Ега. Значи какво е тук? Она събрала е революционните, като взема решението за дигането на Апсинското въстание. Тук се взима решението за какво? За Апсинското въстание, за началото. Значи това обудиш. Пием по накъсно. Лоша града. Добре, бе, къпа за валятона сам ще дойде сигурно. Да, бърза ме. Не. Няма ли? Има, ама хайер е много удобно. О, аз имам. И що е, нема се отбиваш, нема.